Изборите в Пазарджик, хора. Коментарът ми за тях е машала. Има какво да се види. Така че поздравете ни, че участвахме в тях и че постигнахме един достоен резултат. 2 общински съветници вкарваме. На фона на всичките тези абсурди, с които ни се налага да се справяме, плюс апатичното общество, което не беше разбрало, че ще има избори, или не му беше платено, за да участва в тях, или не се докосва до тях, защото са мръсно нещо. Съвземете се, хора, давайте да действаме, защото само в активното общество се крие разрешението на нашите проблеми. Общи проблеми. Принцеси ли искате, баби яги ли искате, какво искате?